Баба Ванга – мистичната пророчица от България, чието думи продължават да вълнуват света дори десетилетия след нейната смърт. Родена през 1911 година, тя губи зрението си като дете, но според мнозина придобива способността да вижда бъдещето. Днес, през 2025 година, интересът към нейните предсказания отново нараства. Говори се, че тя е предвидила събуждането на спящи вулкани и разрушителни природни бедствия. Някои свързват тези думи с реални събития по света. Също така се твърди, че е предупредила за нарастващи глобални конфликти, особено в Европа, нещо, което мнозина свързват с съвременните геополитически напрежения. Но най-загадъчните й предсказания включват контакт с извънземен живот, дори по време на голямо спортно събитие. Поглеждайки към 2026 година, прогнозите стават още по-драматични. Говори се за възможна световна война, икономическа криза и нарастващо влияние на изкуствения интелект, който може да промени живота такъв, какъвто го познаваме. Някои вярват, че тя е предсказала и появата на мощен лидер, както и засилване на влиянието на Азия в световен мащаб. Но колко от това е истина? Повечето от тези предсказания не са официално записани, а са предавани устно и интерпретирани през годините. Дали баба Ванга наистина е виждала бъдещето, или ние просто търсим смисъл в нейните думи? Отговорът остава мистерия.